И здравейте хора, днес ще ви покажа как с дуото ми направихме 25 кил win на Duo Cash Cup, като за първа игра. Ако искате да има повече видеа в този канал, може да се абонирате, да лайкнете и да не ви бава повече, нека да преминем към клипа. То. Контестване. Много хора ни контестват, много хора. Няма, аз съм добър дроп. Добре. Сега ще го взема това да ще Палм на SMG. Взех му ръчето. На мене. Идвам, аз съм за тебе, имам SMG. Ето го. Може да чилнеш. 50. Много трябва да го убия. Имам кола. На едно съм. 10. На мен. Тракил, че не. Кила ми. Идвам. Ево ето казвам кемпа. Там се хилат мама. Взе барелите та под към майна, няма нищо. Пия кола. Виж го, кемпи. Идвам. Добре, малко помощ. 100! Поне спи, де. Найс. Другите хора ни гледат. Трябва ми... 62! Не дойди. 21 на другия. Къде са? Един го оставих на едно. Ето аз сграда съм. Зад нея. Да, Нямам помпа, да знам. Еге, бягат. Има помпа. Един избяга, не го ли вия? Майка. Там. Чакай си имам помпа и... Его е! Чакай, ще 30! другия. 100, дет! Другия на едно, то беше на фул и го убих. Другия е на едно. На мене. Найс. Найс, бе. Давай. Еге! Много опса минус 70 шилд. Крак. Найс. Чу. Крак. На едно. Де. Найс. Човек. Да. Ама те искат да физнат. 40 на 1. 65. 100! Дет! Найс. Крак. Крак! Можеш пи, де. Краш път. Дай! Нямам краш първо. Абе аз, нали физ него е? Его е. Добре. Аз стрелям другия. птичките, брат. Да, ти ще адекватен някакъв. Вътре в това е. В тази сграда е. Его е! Къде го? На мен. Това е другия, да. Бяга. Къде? 240! И кракнат! Този е с нещата. Скачам му. Да виждам го. Е там. Пия кола май пия кола. Да. Найс, пикола. Няма нищо сега го. 100! Де! Дай... Ела на хай. Ах, на майка. На мен. Е там! Крак! Ето там! Ама пие кола. Сега ще има шилд. На мене? Идвам. Двама са на мене. 100 на то. Това. Крак другия, на едно. Няма. Маля, аз съм толкова изселих кръвта си. Ей, още един! Двама! Минус 9. Айде, да. 81 на един. Моля ме чак да физна. Нещо се бия. Аз физвам за 10. 100! Кракнат! Другия. Два пъти по 31 набих на един. Влизам отзад. Дет. Найс. Другия. Дет. Мале, тук една тя си сна. Брат. Ето го един на мене, виждам го. Еми за теб. Ето го бяга. Видяма и бяга. Да. 39! 9-22! Хитна ме гадно. Дето.
Моли медалон да не пие кола. Другия на мене. Другия на мене. Тия може са някакви прота. 70 или 7 на 1. Влизай му на то. Прави му оргия. На едно е дето. Найс, чу. Трябва да презоля помпа. Взех го през стената между другото, без да иска го. Пада Взех ти. през стената. 100! Минус 100! Ма пие кола. Той спи кола. Той спи. Той е истина. На мен. 100! Кракна го. Трябва ми коин. Пие кола. Не! Не. Ти си луд! Аре ме пишо! То ще му убие. На едно съм. Чун. Идва ли към тебе? Децо. Ела бързо, Кришо! Бързо бе! Дай ми коин! Коин! Чу. Кришо. Чилни! Дет. Аз ще върна. Да, Ето на мен съм. аз влизам отзад. Те са на хай. Не са. Да. Пие кола. Отстрани стрелят много хора. 25 лайт. Найс. Ти ли го уби? Мога ти дам шутфиш. Не, едно е. Шутфиш, искаш ли нещо? Ама другия. Дет. Найс. Да бе, на майка ли, стата. Аз влизам. Крак, дет. Найс. Къде е другия? Той някъде си крие другия. Не, силно влезнал. Ето го отгоре, Кет, виж! Поред мен е горе. Чай ще влява от другата страна. Ей, горе. Ето го Горе. да. Това е друг човек даже. Дет. Сой. Абе, виж го как бяга, бе. Дет. Моли коин. Влизат ни отзад. Ела. Батя, какви са смърдали. Тези какви са смърдали. Ще трябва да ги решам обаче. Аз сега ще им флява, брат. Аз Нямам ядам майки, нищо. аз тръгвам. На кай съм, при тях съм. Аз съм при тях. И аз. 53 на 1. Крак то! Крак. One HP! Дед! Другия зад мен! One HP! Найс, бе! Легте бързо. 115. Чит.